Добре дошли в моят канал, може да се абонирате, като цъкнете червения бутон абониране, а след това и камбанката, за да получавате известия. Също така ме последите в Instagram за интересни истории около мен всеки ден, снимки и шанс да спечелите яки неща, когато има giveaway. Здравейте, приятели, как сте? Как е положението? Добре дошли в моят канал, аз съм Стас. И както виждате на вашите екрани, днес ще ви покажа новите ми слушалки. Изпратиха ми ги от Тръст, за което им благодаря. И само преди да започнем, ударете по един лайк, ако искате още много видеа в канала. Също така, ако сте нови, първо, добре дошли, надявам се, това, което прави, харесва. Качвам много често FIFA видеа, стрим. Може да се абонирате за канала, червения бутон абониране е бързо, е лесно, е полезно и след това може да цъкнете и камбанката, за да получавате известия всеки път. А сега, приятели, нека да видим тези слушалки отблизо. Слушалките на Тръст GXT435 Iron са с 7.1 surround звук за реалистичен звук, с USB свързване и също така можете да контролирате силата на звука от самите слушалки. Теглото им е 409 грама, приятели, а кабелът е 2 метра, което е повече от достатъчно. Има и специален софтуер за тях, но за него след малко. Меки и удобни за ушите, а това е изключително важно. Също така имат осветление отстрани с гъвкав микрофон и уникална саморегулираща се лента за глава, която ще ви покажа след малко. Още да си поръчате тези слушалки от TARDIS.BG, използвайте код TRUSTWIKI за 5% отстъпка. Освен това, можете да си изтеглите и специалния софтуер за слушалките от сайта на Тръст, като от него също можете да контролирате звука или да превключите на някои от различните модове, като например тези за музика и филми. Първо искам да ви кажа, че за мен най-важното в едни слушалки е това дали те са удобни и дали след това ще ме болят ушите. Защото в момента примерно тези слушалки струват по-малко от 70 лева. Също така, ако решите да си купите слушалките от TARDIS.BG, не забравяйте да използвате кода TRUSTWIKI за 5% отстъпка. Това, което бях тръгнал да казвам, приятели, слушалките струват по-малко от 70 лева. Аз имам и други слушалки, които вече са доста по-скъпи, 350, над 350 лева. Но, примерно при другите ми слушалки не ми харесваше това, че при по-продължителна употреба започват наистина супер много да ме болят ушите и направо не се издържа. Докато при слушалките на Тръст GXT435 това го няма. Защото представете си, аз примерно когато снимам видеа, след това ги обработвам, това са много часове и ако слушалките не са удобни, или когато стримам, ето примерно с нощи стрима беше над 3 часа и половина, за такива стримове ми трябват удобни слушалки и след като ги използвам ушите да не ме болят. Така че това супер много ми хареса в тези слушалки. И другото, което супер много ме впечатли, да си призная, аз за този момент не бях виждал такива слушалки, да, най-вероятно може би има и други, но просто не съм ползвал. Става въпрос, че слушалките се нагласят спрямо вашата глава. Ето това нещо, когато сложите слушалките, се разширява. Просто колкото е нужно, така че няма как да не са удобни. Повярвайте ми, от опит ви казвам, приятели, това нещо е супер важно, за да не ви боли главата. Ето виждате, слагате ги, така може да се разтегнат или просто си ги нагласите и бам. Относно звука, честно казано, не очаквах нищо супер специално и така нататък, защото повтарям, това слушалки, които в момента струват по-малко от 70 лева. Се оказа, че и звукът, особено за тази цена, също е супер. Да, естествено, ако си ги усилите на макс и качеството малко ще се изгуби, но това е нормално. Честно казано, не вярвам да слушате музика на макс с тези слушалки, защото повярвайте ми, звука е супер силен. Общо взето, всичко в тези слушалки ми харесва много и ги препоръчвам. Трябва да намеря някакъв минус, то даже не бих казал, че е минус, но лека забележка, това е, че микрофона не може да се маха, вие сами преценете дали това още е минус. Пък може да си го месите както искате, надолу, нагоре, настрани, просто каквото искате може да правите. Ако имате отделен микрофон, който е с по-добро качество, както аз използвам такъв за Тръст, преди съм правил ревю, и искате микрофона от слушалките да бъде спрян, единството, което трябва да направите, ето, махате това, бам, и цъкате off. Аз вече съм го цъкнал, защото както ви казах, записвам с другия микрофон. Ето, както виждате, другото готино нещо свързано с тези слушалки е, че отстрани светят, поне на мен това доста ми харесва. Това, което мога да ви кажа на 100%, приятели, е, че за тези пари не съм ползвал по-добри слушалки. Още на следващия стрим ще бъда с тях, така че ако имате някакви въпроси, може да ги задавате там. С това ще завърши днешното видео. Надявам се, че ви е харесало. За последни новости около мен, около моите видеа, последете ме в Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram и Twitter. Скоро ще имам много яки giveaway-чета в Instagram, няма да е един, така че да, последвайте ме. Отново съвсем скоро и запомнете от мен, не казвайте не мога, няма невъзможни неща, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао! We keep